аз с внимание изслушах не само коментари и темата за цигарите, но и темата за горивата. Доста се направи пред тези години, както Безлов каза, безапелационно. И това са стотици милиони повече в бюджет. Това показват и справките на финансово министерство. И с това се дава възможност за увеличение на учителски заплати, полицейски заплати, правосъдието, съди, прокурори и всички останали. Политическата воля е важна. Важно е и, че колегите в МВР, митници, данъчни, градична полиция направиха и капацитет, с който да успяват да вършат тази работа. Даде пример с Хасково, с Свиленград, но все пак имайте предвид, че там и задържаните са повече, но и близостта с Турция, с техните свободни зони, като се накладат, отидеш и взимаш неокостека. Така че и трябва да разбираме колегите, които работят там в близост на самата граница. Хубаво е, че този бранш, независимо, че са конкуренти помежду си, са инвестирали пари и в професори, и в неправителствени организации, за да може и Емил Димитров, като ни направи ревизията, накрая да няма какво да каже. Да каже, да, сметката е точна. Освен стотиците милиони повече в бюджета, аз трябва да ви кажа, че много сериозно колегите работеха и по захарните изделия, месата и така нататък. И други акцизни стоки. Има складове, които стоят по един месец затворени, знаят, че стоят данъчните и митниците до тях и те просто не работят. Затова от 2014 до 2019 година приходите са с 50% повече в бюджета. Или това прави от 29,4 милиарда на 43,9 милиарда. Сиреч, ако още едно уравнение давам за върността на сметки. Каш за горивата. 2008-2013. Финансов министър и премиер на едни от компаниите им признава половин милиард загуби. На два пъти. И следващите 5 години няма данъци. Не искам да говоря за политика тук. Но вие това го знаете, нали? Знаете го добре. След като вложиха колегите огромни усилия, вече 15-20 дена, не че преди това не са го правили, но не беше систематизирано. Не бяха локализирани основните центрове, а и човешкият фактор, за съжаление, в тази сфера, където става въпрос за много пари, много лесно се корумпира. Не искам да очерням професията нито на митничарите, нито на граничарите, нито на данъчните, но в тази сфера, нито на прокурорите, тези, които измерват и така нататък. Утре имаме едно съвещание с областните дирекции, защото всяка вечер, всяка дирекция на Терзийски му дава справка какво е задържано като цигари, алкохол в дирекцията. За да можем нарязан тютюн. Тонове, тонове нарязан тютюн се продава и се задържа. По същата схема в момента контролират горивата. Всяка областна дирекция, всеки полицай от икономическа полиция в края на деня пише има ли малка, средна, голяма бензиностанция, не ги делиме, която да работи нелегално или да не знаем откъде е дошло горивото. Сега ще излезе и наредбата за видеонаблюдението. И вече много започнаха да скърцат. Защото не можеш да искаш
да си правиш профилактика на измервателните уреди, когато ти идва танкер, да речем. Ще ме правиш преди или след това. Пристанищата, Росенец, Бургас, Варна, тотално видеонаблюдение. Подценяваха ни в ВИЕ, благодарение на това, че и тютюневия бранш явно е дал и някой лев за проекти. Виждате, УНСС, 3-4 неправителствени организации са работили, за да имаме този резултат. Аз истински се надявам, че ако са на наша страна, Петролната и газова асоциация, малките и средни бензиностанции, по същия начин може да се използва неправителствения сектор, университетите, паралелно с нас, да наблюдават това, което правиме в сектора и разбира се, всяко едно добро предложение ще бъде реализирано. Целта ни е субективният човешки фактор да бъде сведен до минимум и вече имаме 100% контрол върху пристанища, рафинерии и търговията след това. Аз съм убеден, че в рамките на няколко месеца и резултатите в горивата и вие ви моля да работите също паралелно с нас, за да може и за мене и за министрите по-лесно да сверяваме това, което излиза от вас и което ни се докладва. Резултатите там ще бъдат същите. Мога да ви обещая. Тези, които не се съобразиха в цигарения бизнес, са в арестите. В алкохолния бизнес в арестите. Искам специално да обърна внимание на колегите в бизнеса с горива, че толкова усърдно работят службите. Моя най- така колегиален съвет към всички е да си приведат на 100% бизнеса в бял. Сутринта имахме среща и с бизнеса, с Радосред Радев. Шума и напрежението по наредбата на финансите е точно защото софтуера се манипулира сега. Всички ходите на ресторанти, всички ходите в хотели и знаете къде и колко касови бележки дават. Съпротивата е голяма. Защо? Защото искаме така, както всяка една бяла икономика, като отидеш, платиш си, да ти дадат касовия бон и то да отиде в данъчно. Да не се краде ДДС-то. Основна цел. Огромна съпротива. Без лов. В същото време излизат и казват: държавата ми направи пътя, държавата ми направи канализацията, държавата ми направи осветлението пред ресторант, хотел ви, каквото и да било. Или онлайн търговия, която също считат, че не бива да плащат данъци. Сега дума на приказка е лесна. Съпротивата, защото колегата отчете 250 000 пушачи. Всеки иска, ако може, вместо 6 лева да даде 3 лева за една кутия цигари. Само, че същите тези хора после казват: добре де, ама искаме и пенсиите да ни се увеличат, искаме заплатите да ни се увеличат. Приходите в бюджета дават възможност след това да се увеличават доходите. А не да богатеят един кръг лица. Така че моя апел към темата по горива, защото е актуална, асоциациите да направят така, да ангажират неправителствен сектор, ако трябва, и съответно да изпълняват наредбите, които даваме. Тези, които не се съобразиха в другите браншове, видяхте какво им се случи. И то, пак казвам, най-добронамерено и тях преди 2-3 години ги предупредихме. Всеки да си легализира бизнеса, да си го направи така. Времената са такива, че държавата се дисциплинира.
Съпротива имаше безлофи между самите служби, знаеш. НСС не си дава информацията, митниците не си дава, БОПа не си дава, полицията не си дава. Всичките известни имена на контрабандисти бяха агентура. Помниш ги това време? Тези времена. С звездички. Напишеш му името и веднага следващата служба знае, че друга служба се интересува за човек. Някои не са вече и между живите. Доста от тях. Така се управляваше митницата. После доведоха англичани да управляват. Пак същото. И сега ти казваш волята, експертите, неправителствените организации, бранша, когато искат, е видно, че може. Прокурорите работят активно по места с нашите колеги и резултатът е виден. Така че от това, което знам, данъчните, МВР, митниците, които работят по горивата, защото имат едно технологично време, особено за поставяне на видеонаблюдението. Знаеш, при нас е по-трудно обществена поръчка, обжалване, но използваме и други методи максимално да се изсветли сектор. Очаквам вас да ни помогнете също и по касовите апарати. Удължихме до септември, за 7 месеца, за да може още веднъж да се дискутира, но въпросът е при тези ниски данъци трябва ли и ДДС да крадат? И тази съпротива да е толкова ярост. Не, че ще ни откажат. Просто за да има повече и толерантност към тях, да видят, че сме ги чули. Искаме да имат такъв софтуер, който да не ходи в Макао. Сървъра да му е в Макао, а той да работи на Слънчев бряг, примерно. Или да си купува от регистрирани навънка фирми за всеки един ресторант лиценза. И в края на краищата всички пари да излизат от България. И тогава ние да сме лошите, що искаме това да се направи. Истински очаквам гражданския сектор да ни подкрепи. Защото той е в полза на обществото. Тези пари ще се генерират бюджета и ще дават повече доходи за всичко, което е необходимо. И за пенсии, за заплати, и за всичко остава. Приканвам и вас, говорете и чрез вас и асоциациите в горивата да направят същото, което тук. Първия месец ще седиме, ще се червиме, ще гледаме, ако не сме си свършили работата, на третия месец и без и със пак ще го направим. Утре по същия начин всяка вечер ще имаме обосновка във всяка област какви бензиностанции работят. Малки, средни, големи. Откъде, как доставят, кои данъчни складове, от кои рафинерии, от кои пристанища. Така че ще се радвам, Безлов, заедно с вас, каквото имате като анализи, каквото имате като информация, да споделите, само ще ни лесните и по-бързо ще. Е, вчера са дали Петролната и газова асоциация на МВР съмнителни бензиностанции, да речеме. Днеска са там. МВР, данъчни, утре, след обяд, ще имам информация за всяка една. Мисъл информация, какво са им направили, запечатани, пожарната една, всички останали. Трудно беше в захарните изделия, в месата беше изключително трудно. Направихме да се плащат гаранциите, знаеш, и с това приходите са 50% повече. В бюджета при данъкоплатците. Това сме направили. А вие, които казваш от 20 години работите, знаете каква яростна съпротива има. И мафията излиза и вика мафия. Точно тея, които крадат. И аз не случайно казвам при кои правителства се е случвало. И цялата тази схема и трансформация.
Мога да ви уверя, че за нас това е вече ежедневие, тези теми да ги следим. И не го правиме заради картинките, но е хубаво, че това дава възможност обществото да научава за тези неща не от нас. Защото ако го говориме само ние, ще изгледа, че се хвалиме, а може и да не е истина. Хората съмнителни и справа. Когато излезе Безлов, когато излезе Ганев, когато излезе професор Димитров, се засича информацията. Днеска е 4-4. Било е 5-4 по тяхното, но преди една година. Но тогава беше 5-6. И при вас. Сиреч, тези цифри 0,5, 6 и 7 са в рамките на статистическата грешка. Не е фатално. Не е разлика 7, 20-30% да говорим къде е разлика. Така че, колеги, действайте, така както се разбрахме. Ние имахме съвещание точно преди да дойдем с МВР. Костов ще ти сведат информацията. Горанов беше при мен, така че какво трябва да се направи още в рамките на днешния ден и по всичките тези теми. Освен физически, и заснимате с камера, ръчна камера, заснимате всяко едно движение по разтоварване на кораби, танкери, да го имаме на филмче. За да може, като има претенции, да извадим филмчето и да ви видя дали сте действали правомерно, неправомерно, дали толерирате или не толерирате някого. Още за всяка претенция искам да имам видео на... Като дойде Безлов, добър ден, пускам във филмчето, казваш, че е влязал танкер, коя дата? Тази дата. Заповяди в контрабандния център, пускам от 24 часа и стои да си гледа и накрая му казваме, колега, нали, ще си извиниш за фалшивата информация. А ако се окаже, че е влезал танкера, шефа на митницата, гранична, си взимат куфърчето и си отидат къща. Ако главният прокурор така прецени за момент, по-късно може да е съта. Това искам и това се прави след съвещанието, което направихме в контрабандния център. И може би е хубаво, Иво, да видиш и с техните анализатори. Ние също сме си назначили няколко анализатора на секретния щаб, да ни разказват, да ни съветват, защото не сме завършили химия, да знаем. Дизайнерските производства. Бъркоча, който полицията му казва бъркоч, а Бопа му казва дизайнерска стока. Безлов, мога да ни кажа някаква друга дума, така че... Емо, доволен ли си? Благодаря.